Добро утро! Епизод номер 62 от сутрешното предаване за менеджери. Темата за тази сутрин е управление на емоциите. Естествено, това е отново една гигантска тема, управление на емоциите. Но моята задача в тези 9-10 минути, както ви обещах преди няколко епизода, е да симплифицирам цял епизод в едно изречение, доколкото това е възможно. И това симплифициране ще се опитам да го правя в началото и може би към края на епизодите, така че да си тръгвате поне с едно нещо, което да е ключово. Всъщност то поне може да изглежда като нещо малко, но ако го вземете, приложите и всъщност ви замислите, за да направите някаква промяна в работата си като менеджер и ръководител на екип, то ще бъде повече от достатъчно. Още повече, че в момента това е епизод номер 62, т.е. представете ли си, ако от всеки епизод вземете само по едно нещо, до сега 62 неща. Но, обратно към темата, управление на емоциите. И когато говоря за управление на емоциите, е това, което е негласно, всъщност няма да говоря за нищо, което по принцип може да прочетете някъде. Нещата, които са фокус в епизодите, са нещата, които излизат от практиката. Както в един от предходните епизоди, Pain plus Reflection е равно на прогрес, т.е. през болката, която споделената болка, която хората, с които работим, споделят в тренинг залите, нещата, които се появяват от практиката, така че това, което си давам сметка, че би могло да ви бъде най-полезно, е едновременно конкретиката на ситуациите, работните казуси, които се появяват от практиката и естествено запазвайки конфиденциалността на всички хора, с които работим. Т.е. едновременно има и конкретика и в същото време на доста общо, на мета ниво. Така че малко по малко, сега както сме стигнали до 62 епизод, се заформя нещо като цял курс. Всичко това естествено е и винаги ще бъде свободно и открито за хората, които гледат и които слушат. И си давам сметка, че дори говорейки за нещата, всъщност това, което казах, че нещата в епизодите ще са основни неща, които не може да прочетете никъде друга, това всъщност си давам сметка, че е малко пресилено, защото не знам точно какво е написано или казано навсякъде, така че може да има препокриване. От друга страна, аз самия и много чета и интересувам се от темите, за които ви говоря, но напоследък не се подготвям за тях, аз се подготвям само на ниво тема и след това, след като слушам епизодите, за да рафинирам и за да променя структурата, за да променя историите, за да променя въобще цялото изживяване, което може да получите като човек, който гледа и човек, който въобще консумира това съдържание, кое би ви било полезно, т.е. каква промяна от моя страна би ви била полезна. И говоряки за промяна от моя страна, всъщност тук е и есенцията, с която искам в началото на епизода да очертая или да подчертая. И есенцията е, че когато става въпрос за управление на емоциите, това, което е неизказаното нещо, е, че хората искат да управляват негативните емоции на работното място. Тоест тогава, когато изпитват разочарование, тогава, когато изпитват гняв, тогава, когато изпитват страх, въобще всичко, което е в отрицателен спектър. Никой... И това е нещо негласно. Но аз искам да съм... И може би за което по-скоро би трябвало да е управление на негативните емоции на работното място. Защото негативните емоции, всъщност, нека да стартираме от това, че те са си ваши. И есенцията на епизода, която вече за трети път казваме, е всъщност, че в момента, в който се разделите с мисълта, че някой друг е отговорен или причина за вашите отрицателни емоции, да речем разочарование, гняв, страх, каквото и да е, в момента, в който се разделите с мисълта, че някой друг е отговорен за тях, оттам започва истинската работа, оттам започва истинското себеуправление. Нека да го кажа пак, защото всъщност, като че ли в рамките на 10 минути това, ако го повтарям нон-стоп и то стигне до вас, това ще е голям успех.
Естествено ще минем през няколко конкретни примери, истории или каквото се появи, но в момента, в който се разделите от мисълта, че някой друг, че заради някой друг не се чувствате добре, изпитвате някаква негативна емоция, от този момент всъщност започвате да управлявате. Сега, има и няколко чисто практически неща, които докато не съм ги забравил, искам да ви кажа, че тогава, когато имате, когато изпитвате негативна емоция на работното място, последното нещо, което трябва да правите, е да свиквате срещи, да провеждате разговори, да изпращате имейли. Може да пишете имейли, но не да ги изпращате. Пишете си колкото искате, говорете си колкото искате, но сам навън. Първо, тогава, когато не сте в, аз го наричам наобщо, нересурсно състояние за работа с екип или с други хора, тогава, когато сте такова нересурсно състояние, но то е много ресурсно състояние да се замислите всъщност какво искате. Но това замислене какво искате е най-добре да става просто като излезете. Тоест, последното нещо, както казах, е да доказвате, че сте прав, да доказвате защо или да обяснявате защо в момента сте гневен и защо сте разочарован. Това е последното нещо. Може да говорите за най-добре в работата си, да говорите за гнева, за разочарованията, за страховете, в момента, в който не ги изпитвате. И това може да изглежда малко парадоксално и защо е така. Може да звучи парадоксално, защото в моментите, в които изпитвате тези емоции, всъщност те ви управляват. Може да си мислите, че нали, като говорите за тях и изведнъж ги управлявате, не е съвсем така. До някъде е така, защото в момента, в който започнете да говорите за тях, вече сте включили самонаблюдението и те не ви управляват на 100%, но ако сте емоционализиран, всъщност емоциите ви управляват, а не вие тях. Затова в момента, в който усетите, че емоциите надделяват, първото нещо, което е да всъщност да работите с тях, не да провеждате разговори и да ги вкарате тях в срещите и в разговорите, а точно обратното, да си вземете време за себе си. И след това, вече когато сте успокоени, тогава спокойно може да говорите за въздействието, за нещата, които са се променили и така нататък и така нататък. 7 минути и 20 секунди. Чуя се дали да направя втори епизод за управление на емоциите, защото всъщност ще има много повече от 2 епизода, но основното нещо, което е в нашия модел, е, което може да ви помогне, е отговор на този въпрос. Как помагам на проблема да съществува? И обратно на основното изречение, с което искам да ви оставя, а именно, че да се разделите с мисълта, че сте разочаровани, че сте гневни, бесни на някой заради нещо. Няма такова нещо. Единственият източник на всички негативните ви емоции има само един източник. И този източник сте си вие. И по-конкретно, този източник е делтата или разликата между това, което имате, правите и сте в момента и това, което имате и правите и сте. Или бихте искали да имате, да правите и да сте. Тоест, когато има делта, тогава има разочарование, тогава се появява гняв, може да се появи или каквото и да е. Тоест, усещане за накърнена справедливост. Какво означава? Всъщност, гнева много често, като ръководител на екип, при вас ще се появява тогава, когато чувството ви за справедливост е наранено. Но то е вашето чувство за справедливост и то е най-вероятно съвпада с чувството за справедливост на всички хора, на повечето хора, с които работите. Но то е вътре във вас. Вие не знаете, докато не знаете какво се случва в света на хората, които си мислите, че провокират гнева ви или разочарованието. Мисля, че ще има втори епизод. Ще направя втори епизод, тъй като в момента е 9 минути и 10 секунди. Но, за да затворим правилно, каня ви да се замислите и да си изведете и да си запишете кое е едно-две неща от тези 9-10 минути, които са ви най-ценни. Едно нещо всъщност. Кое е едното нещо, което ви беше най-ценно този епизод и как бихте го използвали. Ще направя втори епизод за управление на емоциите, защото пак въпреки амбицията ми да компактно да покрия всичко, което искам да покрия, ще продължа в епизод 2. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!